Изложба от картички и писма в къщата музей Анания Явашов в Разград разказва за любовта от преди повече от век. Романтичните материали в експозицията под наслов «Любовта е» са от фонда на Регионалния исторически музей. Кое обединява двете, пощенските картички и любовта е? Това е многопосочността, разноликостта на понятието любов и информацията, която пазят и са запечатали в себе си пощенските картички. От края на 19 век откритите пощенски картички циркулират в пространството на България и носят различна информация за пътешествие, за любов, за приятелство, за майчинство, за красота. Акцент в експозицията са поезията и писмата на известния разградски художник, учител, общественик и кмет на града в периода 1934-1935 година Драган Данаилов, изпращани до съпругата му Еленка. Наред с пощенските картички и акцента, който сме поставили за Драган Данаилов, ние сме включили в нашата изложба и украшения, които са носили разградските дами в първата половина на 19 век. Любовта обаче измерваме и с брака, с сватбата, затова и в изложбата сме експонирали един уникален предмет. Това е албума, който разградската общественост подготвя на княжеската двойка, когато тя се бракосъчетава и също може да бъде видяна. Изложбата ще може да бъде разгледана до края на март. Тя е интересна за посетители от всички възрасти –